Винаги ги интересуват хората колко пари ще струва един опънат таван до ключ на комплексно. Да. Но никой не разбира от какво като цяло това нещо се събира. Да. Въпроса... Аз Да. разбрах го, цената не е така. Да. И 2400. Защо? Защото, вижте сега, се изчислява първо квадратурата. Да. На тази квадратура си има фиксирана минимална цена, това са 25 евро, платно, профил. Да. Това е за класична Да, база. това е за класична, това е най-минимум. Да. Сега тук какво имаме? Какво виждате ви? Алуминиев профил за две нива по целия периметър, Да. около 15 метра тук са. Да. Повече бяха, 20 метра чакаме. Това С кръга, да. 20 метра, 4 да. метра на кръга. Да. Значи, LED ленти, там ще се звездно небе черно. Да, по периметъра. Само ще свети също малко на бял. RGB лентата, да, Да. ще свети. Да. Кръгчето ще свети, в кръга е черно звездно небе и под него бяло рязано. Майко мил. Това са също така два корниза. И два корниза. Алуминиеви, това алуминиева ниша, вече боядисана с LED лента, Да. най-модерният корниз на ден днешен. Общо взето, без гипсокартон и тези всичките работи, ние го правим до ключ. И както в нашия случай, и тук човека дойдохме, се разбрахме, се замина, да си оправи нещата и накрая трябва да го завършим. Той ще дойде и ще приеме работа. И това е, защото от нашата страна се опитваме да бъдем максимално гъвкави по всичките въпроси. Държим линия, екосилинг за вашия дом.